Сега ще ви покажа 3 къщи, които съм построил и са много хубави. Извинете, нещо ми бъгва. Ето ме, върнах се, оправих проблема, дано да не се връща отново. Това е първата къща. Това го използвам като кухня. Това е телевизора, това е компютъра. А това е спалнята ми. Това е оградената тераса и кладенеца. Това е другата къща. Тук ям и гледам телевизия едновременно. А тук се спя. Тази я направих наскоро. Не съм слагал никакви мебели или нещо подобно. Така че няма много да се разглежда по нея. Има басейн. Има и трамплин за скокове. И ето тази фермичка. Ами като цяло е това.